Здравейте хора! Ако може, примерно, така да се абонирате на скоро, в смисъл, утре, други ден ще си имаме на Minecraft 1.10, версия 1.10. Надявам се да има повече показвания и повече абонирания. И моля ви хора, абонирайте се. Да, много искаме. В бъдеще време, ако не, ще правим и на GTA 5. Да. И така. Или пък може на GTA 4. Да, защото те... GTA 5 много ни цепеше. Да, много ни цепеше. Нашия лаптоп е Windows 7 и затова може да се изтеглим. И така. И това беше от нас и казваме Чао! довиждане. Бичове!